Той Ротич през миналата година постигна 2 часа 27 минути и 41 секунди в Хамбург, откъдето е личното и постижение, така че в темпото на Беатрис Той Ротич да бяга Маринела, това е изключително постижение. Николай Николов и Даниел Кубашлиев бяха тези, които правеха компания на двете дами в челото и помагаха за темпото. Но явно това ще бъде така борбата за първото място. Разбира се, още не са минали първата обиколка, но на 43 секунди вече сериозна разлика са направили пред другите състезатели. Важно е, че те се опитват и бягат. Ето го на 10 км вече Матю Киплагат, Хакип Латраш и Адем Нокуисе с 30 и 39. Виждате, малко над 3 минути е темпото на километър за състезателите. Една класика. Кения, Етиопия и Мароко в челото на Софийския маратон. Виждаме, че вече Латраш е на третата позиция, като че не му е чак толкова леко в тази компания. След като беше лидер в самото начало на дистанцията. Не си мислете, че сме преминали 25 км, не е така. Да, това е втората обиколка. Много важно е за състезателите тези тъй наречени чекпоинт. А иначе виждате Алберт Тунуй от Кения, който на обезпокояване на първата позиция в полумаратонската дистанция. Няма нищо по-хубаво от това да видиш града си пълен с бегачи. Ето го, 37.08 за Беатрис Той Ротич и Маринела Нинева. Почти минута вече пред Хелън Кивотай на 10 км. Това е доста сериозно темпо за около 2.30 и нещо. 2.35, 2.36. Да, ще бъде и личен рекорд за Маринела, ако успее да задържи това темпо. Явно подготовката е преминала добре. За сега първата междинна контрола, по-сериозна на 10 км, ни показва, че тя е в сериозна форма. Виждаме, че се натрупали още преднина пред Хелън Кивотай, близо минута вече. Пред третата участничка в женската надпревара. Кубашлиев и Николов вършат работа като пейсмейкъри на двете водачки в женската надпревара. Разбира се, те с своите амбиции също за добро представяне. Ники Николов през тази година завърши с 2.38-28 във Варна. А иначе след 2 минути ще стартират състезателите на масовата дистанция. Даже по-малко от 2 минути вече. Буди обяви говорителят. Това е старта на полумаратона. В очакване на старта сме на 5 км. Буквално след минути вие виждате старта на полумаратона отново. 40 на секунди, докато видим състезателите на 5 км. Организаторите обявиха, че ако има интерес от бегачите следващата година, тази дистанция отново ще бъде вече ще бъде с чипово и официално измерване, което според мен за всички тези, които
се решават да стартират тук на 5 км, ще е още по-добро и още по-полезно. 10 секунди до старта. Ето ги и състезателите на 5 км. Виждате наистина море от хора. 5 км на превара дистанция, която имаш възможност да общо взето всеки здрав човек. Виждаме и много деца, които стартират тук на 5 км, което е изключително ценно. Аз след като видяхме и старта на последната дистанция, след 3 минути ще имаме и един по-специален старт на 5 км. Да видим и първото интервю в днешното състезание при Десислава Францова е не кой да е, а Милица Мирчева. Здравейте, да, при мен е човек, който няма нужда от представяне, Милица Мирчева. Милица, първо как си? Гледаш отстрани маратона, не участваш, но все пак предполагам, че емоциите отново са големи. Да, така е, емоцията е на едно много високо ниво, има страшно много участници, хората са много позитивно настроени, което мен като бегач изключително много ме радва. Всъщност, радва ли те това, че с всяка една изминала година хората, които участват, се увеличават, любителите стават все повече и повече, естествено професионалистите също. Тоест, наистина хората вече мислят за бягането, за спортуването и за здравословния начин на живот, като че ли все повече и повече. Това е така и е факт и се надявам всъщност наистина всяка една година да се увеличават все повече участници, защото ние сме една нация, която има нужда от повече спорт, спортна култура. Това е много важно за децата и като цяло за цялото население. Ние даваме един добър пример, защото, както знаете, спортът е дисциплина, спортът е здраве и нещо, което всяка една нация на високо ниво трябва да притежава. За жалост не те виждаме по трасето. Миналата година също пропусна. Каква е причината? Просто така си нареди календара ли? Ами за съжаление, да, миналата година участвах, както знаете, на световното маратона. Тази година, миналата седмица участвах на световното на шосе на 5 км и просто календара ми е много специфичен тази година, не зависи само от мен и за съжаление не успях да участвам тази година. Надявам се следващата обаче да имам възможност, защото това е едно много емблематично за мен състезание, любимо състезание ми е. Моето завръщане 2021 на маратон също беше тук и винаги съм с едни прекрасни емоции, свързвам с Софийския маратон и наистина се надявам до година да успея да участвам на някаква дистанция. Спомена последните няколко предизвикателства пред теб. Това шосейно бягане беше историческо. Първо на световно първенство. Заедно с Иво Балабанов участвахте. Какви са емоциите и равносметките от него? Ами, за мен беше доста интересно състезание, тъй като много преди месец участвах на маратон и след това световно на 5 км на шосе, което са две съвсем различни неща, нещо се като спринт, но съм наистина доволна от представянето си, особено като място, защото 13-та света все пак е за мен лично добро положение, особено когато говорим за дистанция от 5 км, защото това на мен не ми е основна дистанция, но е една дистанция, която всъщност е основна, т.е. колкото повече успявам да подобрявам времето на 5 км, със сигурност това ще ми се отрази по-добре на маратона. И се надявам в един момент наистина да се представя както подобава и на маратонската класическа дистанция. Спомена световното в Будапеща, този маратон беше изключително тежък за теб. Как изобщо премина през него? На няколко пъти каза, че дори е било трудно да завършиш на фона на тежките условия. Ами така е. Хубавото е, че аз имах много сериозна подготовка. Знаех, че съм в най-добрата си форма за маратон, която съм постигала някога. За съжаление обаче, наистина условията, които се случиха последния час, температура над 30 градуса, беше нещо, което моето тяло не успя да понесе по правилния начин. И просто последните няколко километра усещах, че въпреки моето желание да поддържам темпото, тялото ми не се подчиняваше на моите желания. И беше наистина борба за оцеляване последните километри. За първи път ми се случва буквално всеки 200 метра се гледах часовника и се надявах да достигна финала, поне да го стигна, така да се каже. И бях разочарована от това, че не можах да всъщност да покажа цялата подготовка, която бяхме провели, многото тренировки, защото за маратон подготовката е много тежка и е много неприятно, когато се случи нещо
безспорно състезание, но това мен не ме отказва. Както знаете, всеки един спорт си има трудни моменти и се надявам, че следващия път ще се получат нещата. И за финал, тъй като знам, че много стриктно си планирате календара, какво предстои за теб? Ами предстои един крос-контри сезон, за който ще се готвя доста специфично. Тази година изцяло отделям вниманието си на крос-контри, защото преди 9 години бях медалистка всъщност на европейското крос-контри и знам, че ако се готвим както подобава, имам шансове да се представя достойно. Вече съм при жените в друга категория, тогава бях по 23 години и е доста по-трудно към конкуренция, но вярвам, че имам шансове, ще се боря за едно добро класиране на европейското първенство. Много благодаря и ти пожелавам успех. Колеги, това е за сега от тук. Съвсем скоро очаквайте и други интересни събеседници. Благодарим много на Милица Мирчева, на Деси Францова, разбира се, за нейната работа. Разходи, както се казва, Милица по дисциплините, целият спектър, който Милица обхванала, виждат от бягане на 5 км, през крос-кънтри, през маратонско бягане. Трябва да ви споменем, че с 15:45 всъщност тя достигна личния си рекорд, който има на писта, тъй като малко по-добро има в зала, който е националният рекорд в зала, 15:43, но 15:45 е едно чудесно постижение за Милица Мирчева, а иначе шампионата, за който тя спомена през 2014 година в Самоков, европейското първенство по крос-кънтри, на което България беше домакин в Самоков, тогава Милица спечели сребърен медал и струва ми се, че това беше и старта на нейната голяма международна кариера, която продължава вече толкова успешно. 15-то място през миналата година на световното първенство в маратонската дистанция в Юджин, сега пък 13-то място на световното първенство на шосейни бягания на 5 км в Рига. Иначе преди малко видяхте, а и по време на интервюто с Милица, видяхте старта на бягането за състезатели, които са с трансплантации, които също участват в маратона, в тяхното си бягане, в тяхната си дистанция. Виждате състезателите на 5 км, вече тези всъщност това са състезателите на 10 км, които са с малко по-малко амбиции. Да, преди малко режисьора на предаването ни разходи при най-добрите мъже на маратонската дистанция. Ето, връщаме се към тях. Отново няма промяна в челото. Кения, Етиопия, Мароко. Устремяват се те към, де факто се връщат към старт финала, за да навлезат във втората група, но това ще стане някъде след около 20 минути. При жените също Маринела Нинева и Беатрис Торойтич бягат заедно. От това, което видяхме преди малко, а пък в масовата дистанция на 5 км видяхме една от най-добрите ни бегаски на дълги разстояния на Надежда Ангелова, която само преди по-малко от месец роди второто си дете, но виждаме, че не е издържала и се е пуснала да побяга, разбира се, лекичко. Ами, един типичен пример за това какво можеш да направиш, когато обичаш нещо толкова много. Случая с Надето е точно така, защото тя е една от състезателите, която има под 3 часа на маратон. И сега, въпреки че буквално, както казваш ти, преди 35 дни мисля, че роди, и вече е част отново от тази религия, бих казал, каквато е бягането за част от хората и за голяма част от тези, които виждаме тук. Латрански Плагат и
Бусе са тези, които според в момента за първото място при Ефото. Той е поел инициативата и Бусе от Етиопия е с него и радният лидер Латрас в момента е на трета позиция и като че ли ще му е много леко, може би ще отпадна от тази група, но да държи. Че много е вероятно той да напусне тази челна тройка. Разбира се, за нас би било по-добре да е по-дълго време, да имаме конкуренция, по-сериозна конкуренция. Първите 10 км са изминати от мъжете от най-добрите трима мъже за 30 минути и 39 секунди. Иначе виждаме в момента пък най-добрите данни продължават Маринела и Беатрис Торойтич да са рамо до рамо началните две позиции. Сега Николай Николов им диктува темпото. Това е изключително важно за маратонска надпревара, да има кой да съпътства твоето бягане, да ти задава темпото. Да, наистина е така. Ето виждаме, той прави сверка и с часовника си, консултира се с тях. В момента може би даже бистрати тактиката. Ето Киплагат също се опитва да прави атака в средата на разстоянието, малко преди средата на разстоянието, разбира се. Един от основните двигатели на маратона на София вече е при Деси Францова, Даниел Дуков, победител преди 30 години от Софийския маратон през 1993. От години вече в ролята си на организатор на маратона, човека, който до голяма степен, освен че участва в организацията, е и в дъното на това да идват толкова елитни бегачи тук. Здравейте, да, до мен е Даниел Дуков и веднага започвам с въпросите, но първия е интересен и любопитен, а именно да видим малко повече какъв ще бъде медала. Тази година, както знаем, винаги отличате и изобразяват емблематични за София сгради, така че, господин Дуков, тази година на маратона какви отличия ще получат състезателите? Тази година всички участници на 10 км, 21 и 42 км ще получат емблематичните медали за София. Тази година сме с изображение на Народното събрание. Мога да го покажа. И емблематичният финишър медал за всички участници, които ще завършат своята дистанция. Да започнем отдалече. Огромен брой участници, над 5000, рекорден брой държави, 57. Как се прави една такава организация? Ние работиме целогодишно с нашите колеги за организация на това състезание. Това е деня, в който ние виждаме нашата работа, как изглежда страни. Все пак да докараме толкова много участници от чужбина, повече от 1000, да стартират в трите дистанции, не е много лесно, но ние правим всички усилия това нещо да бъде успешно в днешния ден, да наблюдаваме тези мили хора, които идват да посетят нашето състезание и да се забавляват на него. Ще видим 21 елитни атлети, които ще се борят за покоряване на рекордите на Софийския маратон. Какви са вашите очаквания? Ние сме поканали атлети, които имат резултати около нашето постижение на маратона. Така че това е голяма дистанция, 42 км. Много пъти не е известно какво се случи, но все пак имат амбиция да подобрят рекорда в днешния ден. Както виждаме, днешните метеорологични условия позволяват това нещо да се случи. На старта застанаха 10 елитни бегачи при мъжете и 5 при жените. Това са 15 души. Ще се борят да направят рекорд на трасето на маратона, който е 2 часа и 13 минути и 3 секунди при мъжете и 2 часа 28 минути при жените. И предполагам, че ще го направят този ден.
Ще видим и много добри български състезатели и при мъжете, и при жените на различните дистанции. Какво очаквате от тях? Ами, очаквам да си повторят техните постижения от предните години. Те уважават нашето събитие и естествено ги виждаме на старта. Така че нека да се радват на това, че ние покамваме и чуждестранни участници да си сварят своите часовници на какво ниво имаме тяхната подготовка. Тази година масовата дистанция 5 км вместо 3, каквато виждахме предишните години, може ли да се превърне в регулярна такава, защото видяхме колко голям интерес има и към 5 км. Масовата дистанция беше сега като пилотен проект, 5 км дистанция. Ще видим как ще се представят днес и какви ще бъдат отзивите от нея. Може би от следващата година ще бъде също с измерване и с класиране, т.е. изваждане на първите 10 участника или въобще класиране на всички участници, които ще завършат състезанието. Много видяхме изключително голям интерес, включително и в дните, в които беше затворена онлайн регистрацията и трябваше такава физически да се извършва. Много хора дори се оплакаха, че не могат да се регистрират. Мислите ли за увеличаване на броя на хората на различните дистанции, защото очевидно България, София иска да спортува, което е изключително радващо? Ами тук мога да спомена нещо друго. Ние мога да плануваме, но не мога да предполагаме. Просто нека нашите кандидат участници за следващата година да бъдат малко по-прецизни в тяхната регистрация. Ние отваряме регистрацията в началото на годината, за да можем да си направим нашите преценки, какви стартови пакети, какви номера, колко броя медала да поръчаме. Всичко това нещо струва доста пари. Не мога да направим някакво предположение, че ще има 10 000 участници и ние да инвестираме в тези 10 000 бройки участници, а в същото време да пристигнат 5. Така че аз апелирам към тези участници, които ще дойдат следващата година, да направят своята регистрация на много по-ранен етап, за да могат да ни улеснат нас, да направим нашите заявки за фланелки, за стартови пакети на много по-ранен етап, за да няма това притеснение, което беше сега в последните дни. Защото, разберете ни и нас, ние няма как да знаем колко души дойдат в последния момент. Обикновено в другите страни големите маратони затварят своята регистрация месеци по-рано, а ние давахме възможност да се регистрират и в предните дни, като знаем каква е психологията на нашите кандидат-бегачи и го видяхме реално какво се случи в последните 2 дни. За финал, когато завърши маратона, остават няколко часа до края му. Какво си пожелавате да видите и да усетите като емоции от феновете? Пожелавам си да видя много усмивки, много позитивно мнение на много хора за това, което сме им предложили днес и просто да ни изберат следващата година отново. Много благодаря, пожелаваме успехи ние на всички организатори и участници в маратона. Това е за сега от тук. Благодаря на Даниел Дуков и на Деси Францова. Ние видяхме кризата, която получи Шакир Латраж, докато слушахме интервюто с Дани. И ето, че ранното бързо тръгване не винаги носи успех, така че в момента двубой продължава да бъде битката за първото място между Марко Киплагат и Ален Микусе. Всъщност моста Чавдар се оказа голготата за Шакир Латраж. На изкачването на моста, на връщане, той получи криза, хвана се, може би получи на някакви болки и вие станахте свидетели по време на интервюто на Даниел Дуков как той спря. А тук нещата за сега са по-спокойни. Това е другият мост, който е води по булевард Владимир Вазов преди моста Чавдар. Моста Чавдар след да са около километър и нещо, а тук Николай Николов в добро настроение също явно темпото е бавно за него. Поздравява останалите участници и с Даниел Кобашлиев водят за темпо 2.35-2.36 може би ще завършат, което е личен рекорд за Маринел, а тя също се усмихва. Струва ми се, че и за Николай Николов това ще бъде личен рекорд. Мисля, че той има 2.38 на маратон и ще се радвам, ако бъде наистина това постижение. За Даниел Кобашлиев също, разбира се, стига да завършат в това си темпо. Да, както каза Даниел Дуков, наистина трябва предварително да се направят заявките, за да може да се увеличи броя на участниците. Това, разбира се, зависи от организаторите на маратона. Моя съвет е да отворят регистрацията още утре, в понеделник за 2024 година, пък за да могат така да става по големите маратони, така
и София се превръща в такъв маратон, така че до нова година или там до средата на пролетта да се знае колко души ще участват приблизително есента в София през 2024 година. Иначе имаме на полумаратонската дистанция вече много масово участие. Така в момента преминават състезателите покрай паметника на Васил Левски. Съвсем скоро ще очакваме и тук първите състезатели. На Васил Левски. Вие виждате и финиширащите на 5 км, дистанцията на която приключва тук своето участие, малко преди старт финала, естествено с идеята да не се засекат състезателите на 5 км и масовите дистанции. Вече при храм паметника Свети Александър Невски са двамата лидери, Матю Киплагат и Алем Никусе. Матю Киплагат е един състезател, който бяга маратони от 2012 година, но официалният му рекорд дойде през тази година, 2:15:31. По булевард Георги Сава Раковски отново са състезателите вече по спускането покрай църквата Свети Николай Мирликийски. Ще завият, за да видим и завършването на първата обиколка. Много силно темпо. Да ви напомня, че рекорда на маратона, рекорда на трасето по-скоро е от миналата година на Мохамед Чабут от Марокко, 2 часа 13 минути и 38 секунди. Иначе рекорда на маратона, но по друго трасе, е на Христо Стефанов, който е и националният рекорд на България. 2 часа 11 минути и 26 секунди от 1997 година. Около час 05 ще мине, даже по-бързо от час 05 ще минат лидерите в състезанието. Едно изключително силно постижение. Час 04:55. Вече обаче отваря Матю Киплагат разлика пред Алем Никус. Виждате, има вече разлика от около 10 метра за Матю Киплагат. Имайте предвид, че маратонското бягане е състезание, в което най-добрите стартират в едно и също темпо с това, което завършват, така че ако трябва да говорим за Националната художествена галерия, бившият царски дворец, видяхте. Да, ако трябва Матю Киплагат да да задържи това си темпо, ще видим бягане от около 2 часа и 10 минути, което би било изключително. Иначе завършиха първите трима на 10 км при мъжете: Иво Балабанов, Иван Попов и Алекс Василев. Очакваме скоро и Девора Аврамова да завърши своята надпревара. Девора е първа в надпреварата при дамите. Има отчетлива разлика пред Гюлсерин Сулейман и Памела Ени. Така че очакваме всеки момент Девора Аврамова да финишира тук.
дали даже не и в дъното на кадъра, но не мога да видя достатъчно добре. Ето е Дебора Аврамова, точно така. Ето е Дебора Аврамова. Могат да са доволни с Иван Попов. Иван на втора позиция при мъжете, треньора на Дебора Аврамова, пък и то зад Иво Балабанов. Иво с изключително силно темпо, 32 минути и 1 секунда на 10,400, така че чудесно бягане за Иво. Виждате вече огромна е разликата между Матю Киплагат и неговия сънародник Осеа Кипкенбой, между първо и четвърто място, повече от 2 минути. Алем Нигусе е доста далеч вече от Матю Киплагат. Класирането, което виждате в момента е в началото на втората обиколка, а тук вече разликата е доста повече от 1 секунда. Цели 26 секунди е Шакип Латраш на третата позиция. Латраш все пак е намерил сили да продължи, а времето на Киплагат на единната дистанция на половината час 4.54 показва, че може би ще видим първото бягане в България под 2.10. До сега никога на българска почване никой не е бягал маратон под 2 часа и 10 минути. Изключително много ще се радваме, ако това се случи. Надяваме се, че ще успее да задържи това си темпо Матю Киплагат. След малко и Вайло Вълев очакваме да мине покрай старт финал. Първият българин в маратонската дистанция. И Вайло Вълев е преминал 18 км и 400 метра за час 04. Бюсерин Сюлейман пък след малко ще завърши на втората позиция на 10 км и 400 метра. Ето го Матю Киплагат, един много интересен състезател, който започва да бяга маратони от 2012 година, но всъщност до момента е бягал само в 6 такива. Единия даже не завършен. Между 2017 и 2020 година Матю Киплагат не стартира по състезания, след което започва своето завръщане. Ето го и класирането при дамите на 18 км. В началото на изкачването на моста Чавдар.